Жетварят, глава 7. Записано за LibriVox.org. Жетварят, повест от Йордан Йовков. Глава 7. В началото на февруари, след като 3 дни и 3 нощи валя сняг с вятър, с виелици, настъпи онова време, което селените наричат капан. Пътищата бяха затрупани. Вън от селото не можеше да излезе ни човек, ни добитък. Всеки трябваше да стои там, гдето се беше уловил. В Люляково бяха се случили двама търговци вълнари, които, както всяка година, бяха дошли да заобикалят от рано овчарите, да им дадат пари и да купят вълната, както се казва, на зелено. Докато траеше фъртуната, търговците ядяха и пиеха в стаичката на къньовата кръчма, отначало с овчарите, после само с Гроздана, тачката и дяда Нетка. Щом като времето се поправи, вълнарите тръгнаха за близкото село Бистрица, но стана тъй, както им казаха селените. Не можаха да пробият партина и снега и се върнаха. Пак ядоха и пиха и над вечер, разгорещени от виното, недоволни още повече от селото, което тоя път не ги посрещна добре, търговците взеха друга шейна с още по-яки коне и пак тръгнаха за Бистрица. Мина се 2-3 часа и повече, беше вече късно през нощта, а Гроздан, тачката и дядо Нетко още стояха в стаичката и не губиха надежда, че търговците пак може да се върнат. И тримата бяха пияни, особено дядо Нетко. Масата пред тях беше отрупана с чинии и чаши, с оглозгани кости и трохи. Под мъжделивата светлина на лампата се усмихваха трите хубавици от картината на дяда Нетка. Останалата част беше в сянка и не се виждаше. Няма да се върнат, разбира се, каза тачката. Аз пък казвам, че ще се върнат, извика дядо Нетко. Взели са по сърта те, там няма сняг. Днес видях даскала по сърта. По сърта отиваше в Загорци. Той даскал вече не дохажда при нас, все при даскалицата отива в Загорци. Остави ти даскала, аз ти казвам, че вълнарите ще се върнат, настояваше дядо Нетко. Ей, сега ще додат. Няма да додат. Ще додат. Я не се карайте. Намеси се Гроздан. Ако искат да додат, ако не, те знаят. Ние можем да си пием и с наши пари. Гроздан се усмихна и наля чашите. Някой затропа вън пред вратата, отърсваше се от снега. Гроздан, тачката и дядо Нетко и тримата с чаши в ръка се спогледаха. Майче идат, прошепна тачката. Вратата се отвори и влезе Монката. Тачката се намръщи. Уф, Монка, ти ли си? Аз пък рекох, че са вълнарите. Кои вълнари? Търговците. Какви търговци? Ехи ти нищо не знаеш. Гроздан напълни една чаша и я подаде на Монката. Пий, Монка, едно вино. Къде си бил? На долната кръчма. Там чорбаджата се събрали. И Вълчан беше там. Какво казва Вълчан? Попита Гроздан, все тъй спокоен и усмихнат. Какво ще каже? Все с тебе си еде. Не го ли знаеш? Монката изпи виното, поотърси потурите си от снега и продължи. Много сняг, и пътеки няма. Трябва да газиш направо. Вълчан. Слушах, пък рекох. Бай, Вълчане, рекох. Защо не се помирите с Гроздана? Оставете, рекох, тая мараза. А той? Като кипна, като скочи, аз, твоя приятел ли, Кай? Аз, Кай, ще го накарам да гледа, тъй е. Монгата разпери пръсти пред очите си, което значеше, че Вълчан ще тури Гроздана в затвора и ще го накара да гледа тъй през желязната решетка на прозорците. Друго какво каза? Сето й. Аз, Кай, ще го науча него. Ще го пратя да чука камъни на пътя. Брей, каза Гроздан и се усмихна. Монката го гледаше очуден. Гроздан беше спокоен. На хубавото му лице нямаше ни една бръчка на гняв, само перчанът му паднал въз челото, беше много разбъркан и очите му горяха, но то ще да е от виното. Сребърната му обеца на едното му ухо лъщеше от светлината на лампата и Монката спря очи на нея, като че я виждаше за пръви път. Чакай, и друго каза Вълчан. Рече Монката и се засмя. Добре вие син Кай носи обеца на ухото си. Аз, Кай, ще му закача още една, да ме помни. Гроздан поклати глава и се усмихна. Ах, той е Вълчан, провикна се тачката. Аз му знам, не му цера, ама айде. Да взема аз... Не, аз нищо не знам, нищо не казвам, съкън. И като смигна на Монката, той закри устата си с шепа и зави като вълк. Монката се засмя, обърна се и потърси с очи дяда Нетка. Иконописецът беше полегнал на одъра,
Тъкмо под картината си изпеше. Аз да си ходя, каза монката и стана. Гроздан се опита да го спре. Стой, монка, защо бързаш? Късно е, ще си ходя. Иди си, монка, иди си. Вълци има. Закиска се тачката и пак зави като вълк. Я не разлавай кучетата, каза монката и излезе. Гроздан и тачката останаха сами. Дядо Нетко спеше. Тачката се опита да заговори нещо, но Гроздан не го слушаше. Тогава той подпря глава на ръката си, загледа се през прозореца и затънаника дрезгаво, грозно. Гроздан пушеше и напрегнато мислеше нещо. Преди няколко време той беше ходил в града и адвокатът беше му казал, че ако не се съберат доказателства и не се намерят сигурни свидетели, делото е изгубено. Ето защо Вълчан ставаше дързък. Да ми вземе нивите ли? Мислеше си Гроздан. Аз ръцете му ще струша. Той пушеше, мислеше, лицето му като че се вкаменяваше, а очите му горяха. Изведнъж Гроздан стана и се огледа. Дядо Нетко хъркаше, тачката беше отпуснал глава на масата и също спеше. Тихо, на пръсти, като се пазеше да не направи най-малкия шум, Гроздан излезе, затвори вратата след себе си, после все тъй тихо отиде и надникна в кръчмата. Там нямаше никой. Къньо редеше кюмюр под гюма. Гроздан знаеше реда на работата му всяка вечер. След малко той щеше да преброи парите си, да запише нещо в тефтерия и ще затвори. Всичката тая работа щеше да трае още половина или най-много 1 час. Бързо и колкото се може по-тихо, Гроздан излезе през задната врата в двора на Къньо, а оттам на улицата. Той не се забави твърде много и се върна по същия път. Но когато притваряше вратата на стаечката, тачката подигна глава, погледна го с мътни, сънливи очи и каза: къде си ходил? Никъде не съм ходил, рече Гроздан. Но тачката не го и чу и пак сложи глава на масата. Гроздан дойде до прозореца и погледна навън. Отначало нищо не се виждаше. След той отляво и отдясно се бял на снегът, а по средата се чернееха върбите край реката и овошките в градините. Нищо друго не се виждаше. Селото спеше. Мина си някое време. Изведнъж над черните клони на дърветата, преплетени като мрежа, блесна нещо като светкавица. След той още 2-3 такива блясъци и веднага след тях се разгоря широко сияние. Заизхвърчаха искри, лизнаха нагоре в тъмнината пламъци. Гроздан се отдръпна от прозореца и започна да си прави цигара. Ръцете му трепереха. Изведнъж пукна пушка, след нея друга. Стъклото на прозореца доскоро тъмно, сега пламна огнено-червено. Гърмежите зачестиха тревожно и бързо заби църковната камбана. Какво има? Попита тачката. Вън се чу гласът на Къня. Къде е? Какво гори? Някой му отговори, но не можа да се чуе. Изведнъж в стаята се втурна Къньо и извика: Пожар! Съплъците на Вълчана горят! Съплъците на Вълчана ли? Каза тачката и едвам сега забеляза огненото зарево в прозореца. Бре, че то голям огън бе! Съплъците на Вълчана, а? Ох, мамо! Къньо беше излязъл. Тачката срещна погледа на Гроздана, вторачи се в него. След той се позасмя лукаво, започна да се чеше под малкото си кълпаче и каза: Ти зато ли излиза? Кога съм излизал? Не съм излизал аз. Сопното му отвърна Гроздан. Не бой се, от мене дума не излиза. Засмя се тачката и като се загледа в пламналия прозорец добави: Ох, мамо, гори, гори! Вън се чу гласът на Нейко кмета. Защо никой не излиза от таз махала? Искат да изгори цялото село ли? Кои са тука? Навярно Къньо му пришепна нещо, защото и Нейко снеше гласа си. Но Гроздан беше до вратата и чу как Нейко каза: Гроздан ли? Той все тук ли беше? Не е ли излизал? Не е излизал, каза Къньо. Когато Гроздан и тачката тръгнаха да си отиват, вън беше видело като денем. Над черните клони на овошките се люлееха, като ту се огъваха, ту се издигаха нагоре големи пламъци. Широко сияние трептеше и разделяше нощта на две. Отвъд пожара беше тъмна, черна стена, а отсам беше светло. По снега лъщяха червени блясъци, върчаха искри и черни вълма дим се носеха на юг, гонени от вятъра като подплашено стадо. Чуваше се страшна глъчка. Кучетата на цяло село лаеха.
Край на глава 7. Този запис е обществено достояние.